за чистотата. Извънредна беседа, държана от учителя на 11 септември 1923 година. Ще ви кажа сега малко работи, които ще бъдат особени. Живот без здраве може ли да съществува? Ядене без глад може ли да се прояви? Пиене без жажда може ли? Вървеш без движение може ли? Мисъл без ума може ли? Чувство без сърце може ли? Сила без воля може ли? Това са въпроси, върху които вие ще мислите, додето трае този наряд. Чистотата е необходима, за да се избегнат нещастията на земята. Трябва да имате чистота в устата, в ума, в сърцето, в душата и в духа. Всички нещастия в живота идат от това, че липсва чистота. Това е един велик закон. Всички същества абсолютно трябва да го пазят. Затова трябва да се почне от чистотата. Без чистота практически нищо не може да се постигне. Това е правило. Всякога без чистота резултатите ще бъдат катастрофални. Докато си чист, здрав си. Престанеш ли да бъдеш чист, болестта дохожда. Ако искаш без чистота да действаш, то е все едно да искаш да почнеш търговия без пари, градинарство без вода, или да искаш да мислиш без ум и да имаш любов без чувство. Извънредна беседа, държана от учителя на 11 септември 1923 година, 5 часа и 30 минути сутринта, вторник, София, Изгрев.